Изисквания от страна на колегите на Продължаваме промяната. Това беше една крачка, мисля, към възстановяване на възможността да твърдим, че имаме общи цели и че най-важната цел на това управление, борбата с корупцията, наистина се правят някакви усилия в нея посока. Може ли обаче отново наистина да се събере четворната коалиция? Какви са шансовете според вас? Вижте, не мога да изчислявам шансове. Мога да ви кажа, че страната трябва да има управление. Рисковете, свързани с това да проведем избори в този момент, в който трябва да подготвяме държавата си за тежката зима, която ни очаква, и при положение, че следващия парламент не изглежда да бъде по-просто от гледна точка на възможност за съставяне на правителство, са много големи и по-разумно е според нас, от наша гледна точка, да се състави такова управление. Има възможност за това. Въпрос на добра воля, на професионализъм. В крайна сметка не може 8 месеца след като сме получили доверието на хората да управляваме, да кажем, ми не се справяме. Аз поне така мисля. Добре, да, България каза, че ще отиде на разговорите. Имате ли яснота от другите две формации? Казаха ли те да, за днес ще има ли разговори? Днес ще има разговори. Всички отиваме. Да, всички отиваме. Бихте ли оставили министрите си в следващ кабинет? Това е тема, която изобщо въпроса за структура и състав на Министерския съвет, която ние ще обсъждаме едва след като има излъчен кандидат за премиер от Продължаваме промяната с негово участие. А все пак, когато разговаряте, дали когато сядате на масата за преговори или в по-неформален характер, когато са вашите разговори, обсъждате ли дали изборите не са по-добрия вариант за спечелване на повече доверие? Разбира се, че обсъждаме всички възможни алтернативи. Аз казвам нашия извод, има и други аргументи, разбира се. Ако Продължаваме промяната преценят да излъчат господин Асен Василев, това за нас няма да е нито новина, нито някакъв въпрос на етапа на първия мандат. Той беше тяхната номинация, ние сме преговаряли, работили с него. Няма тема за нас. Благодаря ви. Благодаря.